скална ниша. Жълтата пещера над село Буково. Лъвът. Изваден по случая 1300 години от създанието на българска държава. Множество ниши под Иванов камък. Ой, сладърче. Аре. Може би древна ритуална чума. Сега срещаме залеза. Залез над Средна гора. Хубавите залези след успешен преход с отряд първенец са нещо типично. Така ли е, приятели? Така е. Че сте бодри, ама след 20 км ходене. Много ма кефи.